Здравей, Кари! Радвам се, че успяхте. Даже виждам, че си имаш и малко подкрепление. Двама сме, да. Самираме се в момента на место, което е Кишерог център. Радвам се, че избрахте нашата локация. Събираме се в нашия офис продажби, който се намира непосредствено до строежа на Кина Резиденс. Бих искала да ви попитам каква е причината да изберете нас. Първото нещо, което всъщност ни доведе до изборът на тази сграда, е локацията и местонахождението. В тази връзка с съпругът ми проведохме много разговори и решихме да се спрем на това местоположение, тъй като близо си има много училища, детски градини, метро. В днешно време това е изключително важно за едно младо семейство, което сме ние. PSS Construction е строителната компания, която ще изпълни проекта в срок. Направихте чудесен избор. Наличностите намаляват, продажбите напредват. Обадете ми се да ви покажа обекта отблизо.